Здравейте хора, съм Ефрен Килър и сега ще играем The Binding of Isaac, War of the Lamp. Ще играем с Isaac. И дано този рън нека светлийски. Ако ви хареса клипа, абонирайте се за мен, лайкнете клипа. И ако искате да направя предица на играта, напишете в коментарите. Килър Хиксел. Отлично. Обикновено той дето снимам милани, ама явно играта нещо прави. Counter-Strike не лаги толкова докато снимам. Но сега явно тая игра и нещо багясало. Оп, оправи се май. Да, май се оправи. Явно първоначално, докато видеото свикне с новата игра. Или няма ли един ключ тук да се отключа той? Тук може да има някаква тайна стая. Не, само си похъбля думата, но парай. Не знам как ще изглежда на клипа. Дали лагва или няма. Сигурно ще лагва. Няма как да не лагва. Ето самия герой изчезва половината от него понякога. Веднъж спира, после потегля. Трудно ще играе така, ама ще свикна. Какво правеше той? Май бомби. Слушай, добре за боса, после ще се върна да взема вратката. О, какво правиш, бе? Шибаната стая, която можеше да ми съпади. Чакай бе, аз го правя. Сега стана само още един. Мъки стикс. Лага се увелича със всяка стая. Не мога да разбера колко кара да лаги толкова. Програмата, с която снимам, е отлична. CSGO ми върви на... ми върви на... като по вода, а пък The Binding of Isaac на минимални графики. Не се насира компютъра. Тая карта какво правиш? Забравих. Ох. Остана ли само още една? Дано това май би, дано това да е захел. Да, захел беше.
Ако бях решил, нали, ако ще да става нататък. Ай, сърце. Айде, бе. Само 2 сърца ми останаха. И то 1,5 от тях са сини. Супер. 1,5 и 1 от тях е сини. Бомба! Не ми трябва бомба, няма да си бомби! Ома! Тачи... Да, ми нещо, което и трябваше преди. Няма да излязам жив от тука. Усещам. Супер, едно сърце и съм на боса. Мали, малко съм се глупнах. Ринч! Ай, стига, бе! За коринч! От всички неща, като можеше да ми западва, точно ринчът да ми западне. Което май не е много зле. Като му лаги малко на този босничък, толкова гаден. Аз не го харесвам единствено за мухите на целия свят. Пускам по 1000 мухи на секунда. Той е един от най-лесните босови, ама... все пак ме дразни. О, Девил Дил! И колонка? Рички бате! Девил Дила да го видим. И без това нямах повече живот. Ами естествено, че ще взема целият гъп и не само опашката му. Тя опашката май. Тя опашката почти нищо ни прави. Така да видим. Продължаваме. Лавина от крав! Как ще ги убияте?
Супер! Сега ще пускам по някоя муха. Това съм си изхъбил бомбата. Много лаги, докато не разбера как да си направя опциите да ни лаги, може да стигна до тук, кой знае. Лаги толкова че. Айде бе! Шибам лак. Как стана това, като още си беше в въздуха? Мистериите на играта. Айде, какво? Защо? Ти изчезват и се появяват, даже не виждам къде падат. Те просто се появяват. Ето я, например, го видяха, ама не реагирах на време. Не знам как е изглеждала клипа, ама докато го снимам, направо ужас. Ма чай, там ли се сменя, бе? Нямаше как да бъде погано хапчето й. Ти. Това май те убиваше, ама не помня. О, сърце! Афър камикадзе, бате. Камикадзе. Камикадзе, бате. Камикадзе. Ай, лагай повече. Малко е, давай, лагай повече. Хоп! Да, както се принципи. Някак гумилато и нещо. С този лак. Няма. С този лак е невъзможно. Защо се лъгаш? Лаги ми като гъс. Ето, поне да знам, че съм убил някой.
ще се самоубия, няма смисъл. Добре, с този лак не да играя, но не знам дали ще кача този клип в той вебкама работи ли ми. Да, не знам дали ще кача този клип в YouTube, но ще си го кача, защото няма какво друго да правя днеска.